За ефтини игри посетете Kinguin. Използвайте код ROYAL за 3% отстъпка. И така, какво става, хора? Аз съм Royal Gamer BG и виждам, че поредицата на Тривиадор ви харесва, за което много се радвам. Предишният епизод събра 5 лайка за отрицателно време, което е много добре. Виждам, че епизодите на Clash Royale събраха по 50 гледания. За мен това е много добре за канал с 14 абоната все пак. И да, няма да ги бавим, както винаги. Направо започваме игра. Така, чакайте да видим звука. Така. Медията я намаляме. Нещо ми става. Така. Направо започваме. Очакваме противници, както винаги. Добре. Така, намери ги. Играем срещу Гор и Ренка. Добре. Така. През коя година е роден френския моден дизайнер Кристиан Диор? Не знам. Както винаги 1900 Фак. Добре, аз съм първи. Много добре сега. Много добре. Добре. Така, тук веднага си заграждаме така базичката. Да няма допир до нея. Между другото, ако се чудите, що съм левел 0, стана проблем с акаунта ми и си направих нов. Иначе бях 10 левел. Но това не е значение. Така, от колко куплет се състои оригиналният текст на песента Тих бял Дунав се вълнува? Примерно. Как 22 бе, човек? Как 22 бе, човек? Но пак сме първи, това е добре. Веднага тук си ограждам базичката още. Добре, така. И да, вече не могат да ми докоснат базата, за да ме атакуват право в нея. Така, колко звезди има в нашата слънчева система? Много са, не знам. Чакайте малко. Една бе, човек, Слънцето. Слънчевата система, една. В последния момент ми зацепи мозъка. Така. Правиме тука. И в момента имаме допирна територия до базата и на двамата. Те направиха много груба грешка. И точно заради това така. Колко на брой са канопите, съдове, съдържащи. Не знам, аз това даже не можах да го прочита. Добре, днеска имам късмет. Днеска имам много голям късмет. Дано да е така, до края на играта. Така. Аз даже не можах да прочита въпроса, заради това не отговорих много правилно. То всъщност аз много правилно си отговорих, де. Така. Какъв е атомният номер на химичния елемент Сяра? Това не съм го учил още. Не знам. Мамка му. Тука, значи, днеска много добре ми връзва. Много добре, така. Добре, и сега започват битките. Така. Сега съм аз наред. Мисля направо това гора тъп като гъс. Когато изброените римски числа е най-голямо, това го знам. Така и той отговори добре. Приблизително колко милиона е населението на Стокхолм, Швеция? Примерно. Колко? О,
чакайте хора, чакайте. Аз не прочетах колко милиона, а колко просто. Значи, заради това, извиняйте, разсеях се. Сговорна дружина, планина повдига, бе, как може вино пие, бе? И двамата са тъпи като гъзове. Това ми стана една от любимите фрази, тъп като гъз. Кои са ентите в Властелинът на пръстените? Това филм не съм го гледал. Водачи, примерно. Пазители на гората. Аз не съм го гледал и няма как да знам просто. Така. Следва гор. И пак моята територия. Как се нарича група от вълци? Това се нарича гутница. Нали? Гутница е. Да. Добре. Успяхме да защитим територията. Следва Ренка. Така. И пак моята база ще напада. Четен или нечетен брой трябва да бъде ястията на бъдния вечер. Тук се осрах. Нечетен, да. Нечетен трябваше да бъдат. Нечетни. И сега моя ред кучки да си вземат територията. Нападам го тук, защото това дава 400 точки. Кое произведение на Шекспир не е трагедия? Не знам. Съм в лятна нощ. Го научихах и си взех територията обратно. Кучко, дай ми територията. Така. И пак ще се вземе кучката. Коя е първата държава, която признава независимостта на Република Македония? Тук се навеждам на България, но не знам. Не знам просто. Ще говоря България пък. Да, България. България, успяхме да защитим територията си. И да. Нека да видим сега. Пак съм аз. Ще напада и тай голямата територия. Кой от актьорите изпълнява главната роля в хитовия сериал Под прикритие? Това беше... Ивайло Захариев. Значи гледал съм Под прикритие, обаче не знам кой е. Нали, разбирате ме. Така. Те двамата ще се нападат. В кой град е роден българският тенисист Григор Димитров? Предполагам София. Хасково. Ренка знае. Ние сме на ход. И взимаме... Коя е столицата на Мексико? Мисля, че е Мексико Сити. Нали? Мексико Сити е, нали? Мексико Сити, да. Взехме територията. Това е много добре. Сега следва синия. И той, предполагам, ще иска да се вземе обратно, защото няма друг начин. О, базата ще нападаш. Коя риба може да присъства често в менюто на дивите мечки? Сьомга. Тук гласувам за сьомга. Да, сьомга. Не можа да вземе нито една кула. И сега следва зеления. Гор. И той ще напада базата. В коя спортна дисциплина се състезава роденът през така наш спортист Матей Козайски? Тук се навеждам на волейбол. Не знам. Ще кажем хендбол. Мали, ако бях отговорил волейбол. Така, играта е наши хора. За втори път вече в клип печеля игра. Така, значи ми дава 100 точки, иначе с 4000 ги взех. Така, една поредна победа, така, много добре ми дойде, като за първа игра в този акаунт. И така хора, този клип също трябва да събере 5 лайка, ако искате трети епизод на Тривиадор. Да видите как се излагам, разбира се. Така, дано ви е харесало клипчето. Ако е така,
както казах, може да дадете лайк, да се абонирате за канала ми и да сложите по един положителен коментар. Аз бях Real Gamer и чао!